Няма две еднакви тревни площи, така че как всяка градина може да получи индивидуално косене? Косете муравата си според вашите виждания с Automauer Zone Control. След като създадете виртуална карта на градината си, функцията за контрол на зоните ви позволява да създавате зони, за да персонализирате тревната настилка по свой избор. Независимо дали става дума за игра на футбол в градината или за следващия ви градински проект, като същевременно ви позволява да правите корекции в движение чрез приложението Automauer Connect. Тази усъвършенствана карта също така показва позицията на косачката, както и местоположението на граничните и направляващите виртуални или физически проводници. Необходимо ли е някои части да се косят по-често, а други малко по-рядко? Да се коси на определена дължина или в определено време на деня, или може би в персонализиран модел? Необходимо ли е Automauer да не навлиза в определени зони? С персонализирания контрол на зоните изборът е изцяло ваш.